Здравейте хора, аз съм Big Fire и това е първият клип на моя нов канал. Вау! И днес ще играем мини-игри в Ghost MC. Да играем, аз ви казвам да играем Eglars, вие на вас мисля, ще ви харесате. Защото тази игра е яка. И нека да отидем там на Team, защото аз Team само играя. Да, и ето. Някъде е тук ще влезнем. Така. И като дойдат хора, ще се върна. След като започнем, ще се върна. Хора, това, което искам да кажа сега е, че се преместих в друго лоби такова на Eglars, защото другото не почва и това изглежда мега яко, хора. Но мега яко изглежда. Не! Напусна го. Хора, без да искам. Докато започнем, там ще кажа малко информация за канала. Като това, не спрях клипа за малко. Като това, че аз, ако някой иска да снима с мен, да ми пише на лично и аз ще му видя канала и ще преценя дали искам да снимам с него или не искам. Да, защото напоследък няма с кой да снимам. Всичките им приятели, които снимат напоследък, са спрели да снимат. И това мап също съм го играл, забравих, но и ни разгромиха. И миналия път пак бехме червени. Вау. Толкова бърза загуба. Сякаш някой си елиминирал само яйцето. Ние сме червени, нали? Няма как да видя, за жалост. А тук чуш не се вижда. Нали нашето яйце е живо, макар да не знам къде. Аха. И тия вече го гражда субсидия. Браво на пичовете. Още бог, че да му трябват за... Аз избрах Kids Wars Man, а то не ми даде. Колко гадно. Айде 14 метрат и отиваме на средата. Винаги отивате на мидъл. Там за диамантите вземете 5 диаманта. Вземете после 10 диаманта и се връщайте. И се връщате веднага, чупете пътя и имате диаманти вече. Това е стратегия. Защото иначе ако не правите сборния и такива, другите вече ще са там. Ойде, че някакви вече са тръгнали. Дано не им стигнат блокчетата. То на мен май няма да стигнат, па на тях. Аз от началото събирам айрон, така че май няма да им стигнат блокчетата. Не тия къде бях тръгнали. Аз в началото си събирам айрон, не предвид. Не съм спирал. Пак. Не. Трябват ни блокове. Трябват ни блокове. Пич. За блокове. Yes! За мен е рано. Кажи хи на YouTube. Някой ще каже хай на YouTube. Ока зелените и лилавите са щупни яйца. Може са елиминирани. Ами, той ви обижда YouTube, както го виждате. Така че не спомнете в коментарите обиди за него. Щом ви обижда. Пак! Няма никой друг на мидъла. Окей.
Още имам шанс. Още имаме шанс ние. Страдам. Ако мога, yes! От тук мога. Изхарчих ги за храна. Трябва да ям. Не мога. Вече мога да ям. Вече имаме 6 блока. Още няма. Пак, защо се търсещам така? Много тъпо. Още няма никой на мидъла. Мидъла е празен и ме чака. Не. Има някой. Сините. Натисках Ctrl вместо Shift. Фак. Съжалявам да ти обиди. Но да натискам Ctrl вместо Shift. Тук да си взема армор. Да, май пиче. Може да е той, не знам. Тук къде ви обижда. Колко струва дървен меч? 5, окей. Бъгна се и сега имам 2 дървени меча сигурно. Не. Един единствен порода си. Тия май са нещо против мене. На такъв 10. Още 4 ми трябват. Още едно. Благодаря. Горе, какво има всъщност? Няма време да гледам. Никой не е тръгнал към нас. Не на блоковете. Тук. Тук. Сега. За по-голяма вълня ми трябва по 5. Тук аз ще взема от голда. Вече някой е обирал. Още 3 ми трябват. И взимаме верижен честплейт. Възник. Готово. Толкова ми правях. Ролбаква ме, виждате ли? Как ме ролбаква? Някакъв прави път на там, защо го прави, не разбирам. Не ме интересува. Отивам да помагам. Внимавай! Тя ще ме убие. Убий ме. Да, убий ме. Благодаря за тия. Кой е този файл? Даниел не е там. Тя май обаче не се казваше фейл.
Абе, я чакайте малко. Ние тук да не сме само Fire, защото аз съм Big Fire. Той е някакъв. Тая е Fire Games. Той е или Тайър, не знам. Но той е там. Отбор Fire! Team Fire! Аз съм Big Fire, Fire Games, Fire Gun, Fire Zone Pro Guns. Само Fire сме тук. Добре. Българин, т.е. българин ли си? Да го сменя. Тук още за каска и бутушки. Може да взема ерано. Той ми се събира там. Тук да го взема това. Аз го взех. Ока, ние тук ще караме с такива, няма да сме никакви даймондики, което е тъпо и жалко. Един иска 10 за един отиди, вау. Файри сме, да. Или тук натам е пътя, да. Тук е много хубав за път. Искам там да отида. Ма някой като знам ще ме цепне. Ние бяхме там. Аз до там мога да се изкача, ама няма да мога да чупа сигурно. То май сега не мога да чупа. Да. Тук навсякъде, така както трябва да се го гради, нали? Яйцето. Да. Значи няма как да го ображдам с обсидиан. Не знам защо тогава взех обсидиан. С блокове ще го ображдам. Че яйцето ми е доста важно. Поне на мен ми е доста важно. Така. Да малко да се заклеща. Това е много гадно. Така. Това е по-защитено яйцето. Мисля така да го защитя. Още получим. Така. И да, защитено е вече яйцето ми. Обсидиан няма да слагам още. Нищо няма смисъл толкова. Ако този плейт не ми трябва пич. И това ще го махна. Той е събирал. Ето защо ме е било голд. Аз го взех това айрон. Може да вземем също айрон. Пържоли. Нищо ценно май. Търка не ми. Трябва такава бих приелдено. Арчер. Да, нищо не ми трябва. Трябва ми голд. И той го взе. Мазник! Ние тук ще защитаваме. И този Steam не е мой всъщност. Всъщност той просто... Като вляза в който и да е сервер, го имам. Че не съм с платената версия, което е тъпо да ама... Нямам толкова пари, че и не ми дава да се купа. И това... Някой ден ще имам да има. Не сега.
Удари! Окей, дай още едно. Така. Май трябва да спра да скачам. Каска. И панталонки. Така. Да ходя и там за диаманти. Няма никой, нали? Да. И там има... Аз тук да отивам да обера диамантите набързо, които ги има. 6 диаманта. Няма да стигна до нищо. И аз нямам храна. Лили, аз съм пътник. Тичай. Тичай, бе. Не мога да тичам. Не. Аз съм пътник. За 7 диаманта. Пътник с 7 диаманта. Да взема храна и пак ще отида. А, тук как си хвърляме нещата. Аре, 9 моркова. Яш. Бързо, докато тия са долу да взема само още малко диаманти. Айде! Айде! Бой по техната мама! Бой! Не! Защо? Тък му имахме толкова неща. И той ограби всички тук да си взема малко аброния, нали? И тия май идват са към нас. Ну-ка! Взе кожените неща веднага. И избега сам. Аз тук така. И от тук ето така. Взехме от това и горе има ли генератор? О, има айрон. За който аз не знаех всъщност. И сега пак да направим горе-долу нещо. Тук още малко. Още един. Тия са ходили там, аз си мислех, че тук са дошли в нашата база. Тук са... Да взема един айрон. Един честплейт. Така. Тия там ли са? И ни убиха. Общо взето умряхме. Но хора, ще играем още една игра. Това не стане прекалено дълъг. Тук му викам, тук започва и изведнъж започнаха. Ами, къде да влезем, хора? Кажете, свърши. Тук се свършила. Ока. Като се свършила, след малко ще сигурно ще влезна там, хора. Къде да влезем, хора? Бонче. Чупа едно пиронче, риба, тук мах се тук. Отино. Им 4 клони. Нямам тук влизаме. И някакъв излезен тук ще отира. И вече сме двама. Чакаме и другите. Аре, през това време ще казвам пак инфо за канала. Излязах. Така че излизам и сигурно ще влезам другаде еса. Затова отивам натам. О, много хора сме. Няма как да не влезе някъде. Аре, къде влизат? Къде ще влезнат? Къде? Влезнаха всички. 3 влезнаха Team 3. Ока? Team 3. Хора, хитове, този път го избирам. Да виждате, че съм го избрал. И сега къде?
Къде да влезем? Сините. Имам късмет с сините. Дай син. Сам син е тъпо. Нека ще кажа най-накрая за канала. И хора, в този канал ще имам гейминг и влогове. Да, така се очертава и отново казвам, ако някой иска да снимаме заедно, да пише в коментарите, защото искам да снимам с някой напоследък, няма с кой да снимам. Самотен съм. Да. Затова моля, напишете в коментарите, ако искате да снимате с мен. И напишете си в коментарите и скайпа, за да имам връзка с вас. И обаче трябва да имате клипове в канала, за да видя дали ще ми харесате, за да снимам с вас. Защото ако, например, просто забравих си мисълта и загубих. Но ако искате да снимате с мен, просто кажете в коментарите и аз ще преценя и ще видя в канала ви дали сте добри горе-долу, защото например с някакъв, където просто с някой може да ми се иска да снима и да му дам скайп си е така, само да ми спам. Затова ще видя канала преди това. И сега започваме. Дали да спирам клипа, докато се почне. Да, този клип явно се очертава да е по-дълъг, но дали да спра клипа, докато се почваме или не, има 3 секунди, така че излезна. И не излезете, бе, хора, изчакайте малко. Зелени, има ли зелен? Моля да съм зелен. В пърпъл много са малко. Пинк също. Няма как да влеза с зелен, да. Знае си. Оставам си в синия. Синия си оставам. И сигурно забелязвате, че не мога да казвам хубаво. Виждате ли някакво гърнено. Това е проблем от малък и съжалявам, че е така. Много съжалявам. То малко го знам. Ти ще взема генератора, нали? Значи аз трябва да отида пред голда. Който не е чак толкова бавен. И пак не вреди. Пише си бил първи при голда. Проявя раните, изчаках, ама там не чаках, ама просто там бяха пълни. И сега трябва бързо да отиваме на мидъла, защото мидъла там е по-труден да се превземе. Играчите винаги стоят там в лица. Поне един остава на пост, винаги. Той е силен, който остава на пост. Винаги е някакъв силен с някакъв як меч. То се мака. Трябват ни блокове. За блокове към мидъла. Това го си зачита. За блокове към мидъла. Не, бърках се с един друг мидъл. Аз се обърках. Иначе има един друг мидъл, който е много трудно да се превземе. Ето го. И да, ето, вече правят път към него. Затова казах към мидъла. Но те явно имат нещо друго напредит. Тук. И да, няма да е стигне това е ясно, ама трябва блокове за към мидъла. Виждате, хора, но съм далече оттам. Другите вече са там. И човек, имате блокове. Правете! Свършиха им блоковете на печалите. Мисля, че ще сме първи на мидъла, ама
Явно сме втори. Втори сме на мидъла. Не. Там базата на коя? На червените ли? Не разбрах. Ако вие си правите път... това е бил човек, аз си мисля, че е винидюра. Да. Броня... Някаква... Така броня... Някаква така броня ми трябва. Има ли голд? Има голд за броня. Едно такова. Освен. Атака! За слава на България! Не! Може да сме мъртви, защото видяхте ли колко много имаше към мидъла. И не знам. Имаме ли диамантен генератор изобщо, че да ходим към мидъла, защото аз заради дъма... Да, имаме. Имаме, ама... Не. Извинете, че свиркам. Това може дълъг клип и съжалявам за това. Много съжалявам. Какво искаш, бе? Ти ме на другия. Той е втори левел и за това. Някой се е кръстил знака BG2. What the fuck? Знака BG долна черта 2. Явно е голям на знак. Тук армор. Строидим се ли правят път към нас? Не. Да! Правят път. Що правят път към нас? Това е гадно. Искат да ми убият яйцето. Но вече аз бях да го видя, иначе... Топът на яспана! Не, той не може да ги прескочи. Ама трябва да ме бие, иначе аз ще да го удара, така че... Беше малко малумна постъпката му. Тук, бързо. За голд. Да имаме обсидиан. Някой е обравил голда. Защо? Не виждам да е слагал обсидиан. Когато ни нападат. Да, зелените ни нападат. Зелените ни нападат всъщност, да. Едно обсидиан е 10 голд. То тук си огражда нещо. Не, че много ще помогне това, бе. Диаманти. Колко са? Колко са, бе? Колко са? Колко са? Не знам, дали си. Кажи ми повече. Не знам. Там има син. Странно. Напоследък не съм виждал син на мидъла. Аз едно ходих на мидъла.
напоследък. Някой ме бие! Шут! Поне бях без неща, иначе ако бях с неща, тя съм видоса. Аз това виж само да мога да взема диаманти. Но нещо не се получи мисията. Бягай! Натам. Докато няма никой преди да има генератора. Айде! Давай! Ти си убивай вената, аз ще взимам даймондите. Айде! Бягай! Бяха 2 диаманта, ама диаманти все пак. Помислихте за някой друг бе. Първия път майката. То му лагва играта. Сам се хвърли. Лили беше много смешно изведнъж. Беше много смешно. Това беше много смешно, разби ме. Дали идва? То от зелените си прости боепрос. Просто не се научи. 20 пъти се опита да дойде. Дай тия, поне да взема айранчета. Аха. Дай да взема един меч и да хода натам направо пак към мидъл. Аре бе, защо бягате? Аз ви обичам. Те си чупат пътя. Май нещо сгрешиха с това да идват да ни бият. Че 2 пъти умрах. Ока, даймонд. Абе, и дойде някакъв ме уби. Защо? Та игра ще бъде доста хора, вижте. На никой не му е счупено яйцето. Гледайте просто, на никой да не му е счупено яйцето, е доста дълга игра. А мога ли да чупа това? Например, и не мога? Не знам, я да видим. Не. Да. Не може да чупа. Жалко. Където белата? На мен не ми се бъгнаха само. А тази? Чупам кой двата са на втори. Оттам има голд, ако не го е взел никой. Какъв то късмет бе. Ока. Ще ми трябва доста неща, ама не трябват ми. Диаманти ни трябват. Трябват ми успешни диаманти. Уормър пак беше убит. Не искам блокове, аз искам това, да. Да, аз имам. Мисля, че мога да взема диаманти. Поне малко, поне мъничко, е така ще си правя експедиции и ще ги давам на ония, където има 6 диаманти. Бой по вашата мама! Бой! Убиха ме. Гадно. Но бяха двама. Имах хубави брони. Разлика от мен.
Те се беха уредили така, да не могат да им взимат диамантите. Ще въпрос не си пуснал тяхния дъмогенератор, не знам. Взе диаманти, бе. То важно да е взел нещо. Са тук? Не тук. Ето. Един меч. Така. Има хора, нали? Опита се да ни убият. О, не. Бегай! Беги! Аз вече не го виждам. Ето. Да се махни оттам, моля. Или мах се оттам, бе. Моля те, бе. Моля те, бе, само 4 диаманта ми трябва да взема, бе. Моля те, бе. Бътко, моля те. Тук да се скрия. Не видях. Yes. Да вземе диаманти. Ска. Бътко, взе диамантите. Взехме ги! Къде е другият наш отбор? Тото ли беше тато? Какъв беше това всъщност, бе? Не ви казай, че е лесно от игра. Не. Ако е лесно от игра, е много тъпо. Но е тъпо, защото... т.е. вече имаме ли? Дай за как се пише? Upgrade? Не знам. Така ли се пише? Как се пише upgrade? Как се пише upgrade? Upgrade. Да, не. Събираме. За него. Колко трябва да го направим? 20. Аз имам 9. Аз имам 9. Какво всички се бутаме тук, бе? Кой ще ни пази яйцето, да ви питам аз? Не. Армор, мога ли нещо? Нитичко. Честплейт. Диамантите. Честплейта ми трябва. Въдро мога да взема с диамант. Един лък колко е? 8. Мечът 12. Това е тъпо. Заклевам се. Заклевам се. Да не ги е взел другия.
Не ги е взел другия. Епа. Да. Колко имате да ви дам? Дам за конкрет. Колко имате за да ви дам за грейд? Аз 12. Аре, събирам. Още 5. I'm breaking мисля, че е тук. Но той е upgrade. Епа съм. Пишат се. Сега, почти съм го upgrade. Ай, още един диамант. Още един. Значи трети левел. Ама ще се събирам аз. Ето. Да, по-бързо. Сай, той е Ивалили. Вече имам 3 диаманта. 4. Аз ги взимам. А кой ни пази яйцето всъщност? Това е странно. Не го пази. Аз ги взимам. Че първо да се махате тук, че аз ги взимам. Сигурно някой е взел вече голда, ама на мен ми трябва. Трябва ми е това. За това ми горе долу 15 май, не знам. Трябва ми 13 ми трябват. Тук ми трябваха. И гледайте за какво ще ги взема. Един лък. Колко? Ще взема пауър единичката просто. Искам пауър. И пауър единичка си искам аз. Дали някой е взел голда? Не! Целият голд е мой. Целият голд е мой. И никой не е оградил субсидията. Това е тъпо. Но как не? Защо ти имаш такива за диаманти, нали? И хората тук че става много дълъг като го гледам. Ама няма да скъстявам нищо. Така. Аз не вие си хвърлих. Сторих, че съм си хвърлил айрона. С голда да си купиме страни. Така. Да, толкова страни ще си купа. На пауър единичка лък. Дали някой тръгва на някъде? Не. Те да си взимам. Много дълъг клип, хора, просто. Най-дългата егуар си игра, която съм играл. На колко да е, че откарам с пауър единичка, дали ще стигне до там. Какво се удари? Да попитам. Не знам, дали ще стигне до там? Ти ще загубваш ли се? Ако съм е от тук, искам да оцелна и това там. Ще се ударя в някой невидимо поде. Ако съм е от тук, искам да оцелна някой там.
Какво е това невидимо поле, бе? Аз тръгнах с някакъв дървен меч да ходя там, не мога да повярвам. Оказа си ям, че трябва да се яде. Така. Тук ще го изчакам или изчака и ще го изчакам или тя, не знам дали е мъж или жена. Ама... Още има невидимо поле? Да. Извинете хора, някой ми звъни. Затова ще спра клипа за малко. Хора, върнахме се. След кратка пауза. Если каска мисля, че нямахме. Нямаме бутушки. Бутушки нямаме. Панталонки мисля, че нямаме. И това беше май. Да. Фу. Айрон. Да вземе вече меч. Че много се излагаме ние, иначе. Ок, 5 диаманти. Там някой стои за диамантите. О, празен диамантен генератор, на който няма никой. За това съм си мечтал. Да. Аре да се играме малко. Колко иска всъщност за още по-хубав лък? Power 2 или беше другия? Не помня. Май обаче няма да ми трябва, защото... Да видяхте. Видях се просто. 15 диаманта. Айде 16. Не ще взема. Да видим колко стара. Ама той май е по-скъп. 15. Има и за 32, който е Power 2 Punch 1. Този е Punch 1. Power 1 е по-добре. Така се оголи яйцето ни, че... Аз викам да чупваме другите яйцата, защото играта става много дълга, хора, просто не знам, аз вече сигурно почти един час сигурно ще стане този епизод, аз не знам, просто моля ви се. Чайте! Така да посложа. Да. Някой ходи на някъде. Не всички са така и едно странно. Е така просто. Ще ми трябва кирка, но... тук някой вече си е събрал за кирка. Аз имам 17, дали ще ми стигне за енчантната. Защото без енчанта аз няма да купая обсидиан. Аз да си я взема в инвентарата е направо. За 20 диаманта. И за 20. Трябват ми още 3. Аре. Моля те. Ти ли ги... Ти ли ги взимаш? What the fuck?
готово. И да вземе хубава кирка, с която да чупиме яйцата на другите яко. Efficiency 1. Ау! Някой да иска. Чакайте. Май така беше. Едно. Иска да имате фиши едно. Кирка. Безплатни кирки, аз безплатни кирки. Как сме го заградили това яйце? Ей, пич! На ти една кирка. Кирчок да имаш. Аз на всички ще раздам по един. Вот така. Здесь сме по-малко вече в отбора, защото е над 1 лев от отбора. Това са розовите. Аре, към дали ще съгласат? И кажете, ако играте на отцепи. Много съм тъжен. И само ли да ходя към тия розови, бе? Не, само ще му пукат. Не да рискувам хора. То тук огражда вече 2 години. Аре към розовите. Там са зелените. Не? Там бяха зелените преди. Аз се обърках съвсем. Ама там знам, че са розовите. Аре бе! Не само по тия хора. Кога имам риска? Да го застрелям! Не. Явно иска. Ай, той да ми дойде. Хора, искам той да ми дойде. Аре бе! Нещо много... Правиш ми се на много смело нещо. Той ли ме застреля в момента? Мога тук да вземем още диаманти. Не. Не, биха ме, хванаха ми в капан такъв. Бяха направили сякаш. Но сега ще събирам аз диаманти яко. Че му биха. Те бяха така че аз нямаше как се мера, аз не знам. Ето! Най-накрая някой
премахна яйцето на розовите. Аз това им го повтарях. Аре към розовите, аре, ама те, аре, ама не. И сега трябва да чакаме само. Ами какво да чакаме, да си вземем броня направо? Айде едно такова. И едно такова. Да сложа аз бронята. Искам да добавят и Diamond броня. Да може да слагаме. Аз това апдейт не мога да се правя просто хора. Вижте, този меч, нали, където зарежда, аз не мога да справя точно с него, защото много време изисква, сещате ли се? Виждате, много време изисква това. Тук става ми скучно и поводявам. Трябва да чакаме, а това е трети левел и може да се дига повече. На 3,5. 1, 2, 3. Какво стана, бе? Тъп! Генератор! Не знам, генератор е тъп. Аха! Пак ми дава. Те към нас се правят път и се опитва да ме оцелят. Май се опитва да ме оцелят. Той червения, който ме целеше, умря, а други не го забелязвах. Че идва насам. Сега да вземем това и отивам за голд. Има доста голд. И да вземем страни. 6 страни взехме, общо имаме 8. И там ни стрелят. Но не виждам точно откъде. Аре, е така да си взема малко безплатни стрели. Ето и тук. Пич, когато ме оцелиш ми звънни. Окей. Да вземем още броня. Ока пинковете скоро няма да ги има на този свят. Нищо долу, нищо нямах. Да. Ока, това е толкова. Е, тук спокойно някой може да се влезе така и... Бам. Ока, за какво правя стена, бе? What the fuck? О, то лъки само е така докъде откарва. Когато работи. Те също не могат да стрелят. Май те имат, обаче не ви има поле. Тук можех да стрелям. Вече пак не мога. Виждате ли, хора, просто. Това е много тъпо. Така, и не мога да стреляте. Какво прави тук тоя? Така че да не мога да мина. Някаква стена ли правиш, бе? Брат, какво правиш, бе? И аз не разбрах. Там може... Там откарваме. Е така да мина, да си взема страдичката и да дам задна. Бум, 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 бум. Това е най-дългата игра в живота ми. Колко време играя, бе? Вече 1 час сигурно. Знам, това не е хубаво.
И цяло заглавието ще е първи клип. Егла, най-дългата игра в живота ми. Това е заглавието си. Ама не, така не е яко да е толкова дълга. И тук едва се разминаваме. Ока пич. Това трябва да се загради. Тук изцяло. Аре, взехме малко айрон, за да го заградим. И аз естествено, че целия ще направя блокчета, нали? Към сама да не направя. Е, това не знам как ще го пробия толкова лесно. Ние сме толкова на тема да не ни убият. И ако не убият, да не убият яйцето поне. Наред, яйцето беше премахнато. Или кой е премахнал яйцето? Наред вече ги няма, както виждам. Yellow още са живи, но не знам къде са. Но тия дракони отгоре или змии, които иска да са, защо просто да не са в същите цветове на отборите, съжалявам. Така ще да е по-лесно, защото там са зелените на жълтото. Просто е много тъп така. Аз къде се качвам и... Още и това събира диаманти. Още. Където беше още ефира. Не го виждам. Напоследък. Ама станахме само ние, Тото го няма. Къде си, Тото? О, как гледай, и бункер. Какъв бункер са си направили и гледайте хора. Егате бункера. Ма ние имаме. Това е много тъпо. Много е тъпо, че не мога да стрелям. Това е мега тъпо просто. 3 диаманта. Кой? Как? Къде? Защо? Кой? Къде? Защо и как? Нямам за меч. Пак. Ние бяхме едни от силните. Ние просто бяхме едни от най-силните. Аз не знам как ми взеха яйцето. Аз просто не знам. Това е ужасно. Ужасно е това, хора. Сега някакъв yellow има тук. Аз трябва да си изнизвам бързо. Тия пантлине. Мрета съм. Лили, сам, ако продължа, няма начин да ги убия, нали? Мисля, че няма начин. Никога са елиминирани, мисля, че червените бяха елиминирани. Аз да бягам. Аз така да бягам малко, за да вземам тук диаманти и да притичкам натам към някой остров, например на червените, защото знам, че червените не са живи, те са мъртвци. Това вече е моята база, хора, това е моята база. Ако се питате къде живея вече, тук живея. То Тигърман ме преследва, иска да ме убие. Иска да ме убие той. Мрази ме. Идва ли? Не. Остави ме, yes. Аз съм малко хънгър съм. Пак защо? Гео! Ти си жив? Ти си жив? Ти си жив? What the fuck, бе, значи ти си жив, yes! Имам си приятелче.
Ама как го правих това толкова лесно? И аз как се чувам? Ти си жив! Ти си жив! Леле. Ма не, той е жив. Къде имам? Не, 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 айде да убиеме, бе, аре, бе, бой! Как не уби? Мене разбирам, че ме уби, аз съм слаб на PvP. Ама как и двама ще ни убие? Нали? Аз викам, ти си жив! Бегайте чуденец. Хора, това ще бъде за този много дълъг клип. Надявам се, моите клипове да ви харесат другите. И другите клипове няма да са толкова дълги. Нали, ще са по може би 20 минути. И очаквайте клипове. Но не със сигурност, да. Need for Speed. Не знам коя още. Някой, който ще излезе за моят компютър, разбира се. Аз бях Big Fire. Моля, отново ще кажа, абонирайте за канала ми, оставете някакъв як коментар. И харесайте клипа. Аз бях Big Fire. До скоро! Опа, не можа да спах клипа, защото натисках ауто. Тоест,